От години страдам от пареща, пулсираща болка ниско в кръста. Приемах силни болкоуспокояващи лекарства, но от тях получавам остри странични ефекти. Животът ми се промени, откакто имам Актипач. Още след 3 дни болката намаля, а след седмица изчезна напълно. Сега го нося всеки ден и отново се радвам на живота. Доказано е, че терапията с Актипач намалява нивата на болка и помага за възстановяване на нормалната функция на болезнената област. Няма усещане от субсензорната терапия на Актипач. За разлика от тенс устройствата, няма да почувствате изтръпване, нито топлина или вибрация. Проучване сред 5000 потребители показа, че нивата на болката са намалели с повече от 50% при 2/3 от потребителите. Доказано е също, че дългосрочната употреба на Актипач намалява наполовина употребата на лекарства за болка, като същевременно подобрява цялостното качество на живот. Лесно е. Просто натиснете бутона, поставете Актипач върху болезнената област, използвайки пластири и почувствайте разликата. Използвайте от 6 до 24 часа на ден. За повече информация посетете actipatch.bg.